Здравейте, любители на моята! Знаете ли, че една от най-важните връзки в живота на жената е тази между нея и нейната чанта? Най-очевидните атрибути на подобни бленувани от милиони жени по света чанти са поразителният дизайн, изчистените линии, вниманието към детайла, ръчната изработка, първокласната кожа и комбинацията между функция и лукс. Не трябва да забравяме и връзката с влиятелна личност и умния маркетинг. От легендарната модна къща Луи добре знаят всичко това и вече почти два века не спират да ни карат да се влюбваме в тяхните малки кутии от кожа и канвас. И не спират да ни карат да даваме баснословни суми за някои от най-емблематичните им образци. А в портфолиото на Луи чанти, символ на лукс и статус, има много. Как обаче едно малко момче от бедно семейство от Южна Франция успява да създаде империя за милиони и да направи името си в мечта за милиони? Е време да разберем сега. Луи Ветон е роден на 4 август 1821 година в фермерско семейство в източна Франция. На 13 годишна възраст той решава да извърви пеш 470 километра от родния си град до Париж, за да се опита да създаде нов живот за себе си. По пътя си той се среща с занаечи и майстори, които го учат как да работи с метал, камък, текстил и дърво. Две години по-късно момчето пристига в града на светлините сум пълен със знания и впечатления, събрани по пътя с идеята да стане майстор на съндъци. Луи Ютон много бързо става незаменим в тази професия, в парижкото ателие на мусьор Ромен Марешал, където започва да чиракува. Заради труда и таланта си, много скоро е назначен за личен опаковчик и производител на кутии за императрица Южени, съпругата на Наполеон Бонапарт. Луи работи 17 години в ателието на Марешал, преди да отвори собствена работилница до площадван дом. Тук той започва да се утвърждава като производител на багаж. Представете си, края на 19 век. Железниците се превръщат в новия начин на транспорт, заедно с корабите и появата на омнибусите. Багажът, както и пътуванията в чужбина, придобиват нова форма. През 1858 г. на предничевият Вютон проектира първия куфър за параход с марката Луи По това време куфарите имат заоблени върхове, за да може водата да се изтича. Но това не позволява удобното им транспортиране и съхранение. Вютон представя плосък и лек куфър, който лесно се подрежда. Първият от куфарите му е снабден с сиво платно, наречено Гри Трианон. Канва с покритие, което прави корпусите водоустойчиви. Истинска рационализация. Неговият сив съндък Слад Транк се превръща в първообраза на модерния багаж. Алои не спира до там и въвежда първите меки пътни чанти, изработени от същата тази непромокаема канава. Бизнесът процъфтява и Вютон премества семейството и работното си място в Асние. Цехът, разположен северо-источно от Париж, първоначално има само 20 служители. През 1900-та година те са вече около 100, а към 14-та година броят им достига 225. Именно в тази легендарна работилница, която не престава да се разраства през годините, се създават и до днес ръчно продуктите на Вютон. През 1886 г. синът на Луи Вютон, Жорж, изобретява и патентова гениална заключваща система – Тамбал Благодарение на която багажът става толкова надежден, колкото банковите сейфове. Двамата, баща и син, били толкова сигурни в здравината и издържливостта на закупчалките, че предизвикват известния иллюзионист Хари Ходини да се опита да излезе от един от техните съндъци под формата на публичен перформанс. Ходини отказва. Затова пък тази ключалка се използва и до днес. След години на успех, Вютон започва да експериментира с дизайна на багажа си, като въвежда нов модел платно с райета и по-късно добре познатият принт Дамиер. Ръчно рисуваните шарки са разработени за предотвратяване на фалшификати. Дори в края на 1880-та Луи Витон вече е достатъчен символ на статус, за да бъде копиран постоянно. През 1896-та най-големият син и наследник, Жорж Луи Витон, създава монограма LV в чест на покойния си баща. Всички днес разпознаваме безпогрешно гениалното съчетание от букви – Преплетените инициали и цветя с четири венчелищата са един от най-специфичните и лични подписи на своето време и превръщат бранда в Пионер. Портфолиото на марката се разширява и при управлението на сина на Жорж, Гастон Луи и след това при неговия зет Енри Ракамие. Именно при Ракамие Луи се присъединява към най-големите производители на шампанско и коняк – Моей Шандон и Хенеси, за да създадат конгломерата LVMH през 1987-а. Това е едно от най-значимите събития в историята на компанията и мощен ход за къщата. Нова ера в развитието на LVMH Group настъпва след присъединяването на Ив Карсел през 1989. Карсел е човекът, който стои за световната слава на Луи Вютон. През 1997 той привлича Марк Джейкобс за артистичен директор и заедно с него разширяват продуктовите линии на Вютон от чанти към бижута, часовници и други аксесуари. Именно Джейкобс проектира и първата ready-to-wear линия на Вютон и представя гамата чанти Монограм Вернис». В сътрудничество с Такаши Мураками и Стивън Спроус създава едни от най-търсените от колекционерите чанти. Именно по времето на Джейкъб се появява чанта, която ще се превърне в една от най-класическите и признати в света – Neverfull. Като символично с Богом, един от последните силуети на Марк Джейкъбс е Пушет Метис. Продуктовата линия на Луи продължава да нараства и ферата на Никола Гескиер и Върджил Абло. С тези двама мъже на чел, на тази легендарна къща, бъдещето изглеждаше светло и без граници. За съжаление, Абло почина на 28 ноември 21 след двугодишна битка с Рака, оставяйки позицията на артистичен директор в мъжкото облекло на Луи Вютон отворена. Сигурни сме обаче, че с това скъпоценно ноу-хау за взимане на визионерски решения, оставено от пионера Луи Вютон, Можем да очакваме от модната къща още много вдъхновения и поводи за мечти. За майсторството, за тази вековна традиция, за вниманието на детайла и за любовта на жените към чантите. Днес ще си говорим с дизайнера на чанти Владислава Лупох. Тя добре знае пътя от парчето кожа до мечтата на всяка жена. Любимата чанта. Здравей Владислава, добре дошла в студиото на Discovery Fashion. Здравейте, От... много ми е приятно. И на мен е много приятно. Ще си говорим за чанти, за любов. Да. Ще има много емоция в а, студиото. Може ли да дадеш отговор на а, този екз... екзистенциален въпрос откъде тази любов а, безпирна, не стихваща на жените към чантите? Аз наистина не познавам жена, която не е луда по чанти и обувки. Еми откъде? Чантата е аксесуар, който много бързо и това е нещо, което веднага забелязваш в облеклото и нали, ва, на една жена. И а, особено, ако е ярък аксесуар, той привлича вниманието и много лесно трансформира облеклото от официално на кежуал. С смисъл, може да се съчетава с всичко. Жените имат ли достатъчно чанти в гардероба си? Никога. Никога. Винаги липсват чантите в гардероба. Никога има е достатъчно чанти и достатъчно обувки. За мен също никога. При тебе откъде е той афинитет към чантите и дизайна, на, най-вече на чанти? Помниш помни, ли кога започна? Помня кога започнах, когато имаше период на рестарт в моя живот, защото аз съм се занимавал с музика от през целия ми с живот. С от изкуство дете, отново. С изкуство отново, с творчество, по, по някакъв начин явно винаги съм търсила. Себе изразяване, но когато спрях с музиката, и с пътуванията по света, с турнетата, а, родих сина си. Имаше такъв период на точно на рестарт. Просто исках да си почина от едното. И съвсем случайно, ето така, на Майтап, на, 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 на аз съм казал, че не, не съм тръгнала с идеята, че ще създам нещо голямо или нещо много сериозно. Просто то само се разви като топка срещите ми с жените, с клиентите, почнаха те да ме търсят, да си иска, да си иска, то само си показва, че ще си намери пътечката и ще си стане нещо. Едва ли и малкото момче, родено в бедно семейство от Южна Франция, Луи Витон също е знал, че ще създаде а, милион, милиардна модна империя и че ще бъде мечта на всяка жена. Общо взето, ако влага си... така стават. Да, да, така стават. Кое прави а, Луи Витон толкова обичан бранд, толкова специален, толкова различен? Историята. Историята, която се крие именно това, което ти каза, как малкото момче тръгва от Френското село, за да издърви 500 км пеш до Париж. А, как той почва да черекува в ателие. Историята на това зрънце, което се превръща в нива от златни класове. И любовта и удейността на, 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 за нечиството, той е Занаята е много ценно нещо. Според мен именно това правило и на. Толкова е... специален специално. Да, Вниманието към, към детайла, към начина на изработка. Да, защото а, в момента е много трудно да се, в момента те пускат обучения а, на млади хора в, в техните ателиета, за да придобият уменията с да да при... усвоят занайчеството, за да могат Той да работят и да има и кой да прави. в днешните дигитални времена от изключителна важност. Да. А, доколкото знам, трябва един такъв майстор на чанти трябва да се обучава две години, преди да започне въобще да се докосва до а, любимата канвас на всички жени по света. Две години, може би, в тяхните студия. Иначе за нечистото, според мен, е нещо, което трябва да... някой да ти предаде, да имаш душа да го направиш, защото за нечистото е нещо, което аз съм убедена, че се прави с душа. Обощарство за нечиството, за работата с кожа или всеки друг занаят, с глина, с стъкло, Просто нещо, което правиш с ръцете си, трябва да мине през сърцето ти. В България думата за неячия, а, не е харесвана на много. А ако сравним, например, един Карл Лагерфелт и Метр Дарц, ревютата, всъщност, основно, те са почет към занаячиите, към хората, които работят с ръцете си, да, като логито точно така, в винаги е по-скъпо, по, по скъпо по ценено Нали? По, по, точната линия е едно. Нещо, което знаеш някой, който го е пипал, съвсем, има съвсем друга стойност, съвсем друг заряд. Така е. В смисъл, продукта, който изляза от ръцете на един човек, той има съвсем друг заряд, като го хванеш, да го пипаш, да го носиш. Знаеш ми историята. Като чантите Vuitton, които преминават през, може би, 300 различни процеса и ръчна работа, включително и сега. Mm -hmm. В ателието до Париж и а, а, там работилницата легендарната. Имаш ли си и кои за теб са чантите емблеми на Ловиотон? Имаш, имаш ли такива? една класическа Neverfull, която е, не знам, нямам идея, но може би е най-продаваният техен модел или поне най-разпознаваемия. Харесвам малката пушет, която също е... Готи. В момента съм в период, който аз не нося големи чанти. Тази, тази форма тази големина ми е много любима за, най за карти, телефон, за най-необходимите неща на една жена и е така стои като бижу. Чантата Алма, която е създадена специално за Шанел, какво мислиш за нея? Ами, класическа чанта, като класическата Шанел, а, също предпочитана чанта, но не е моя модел. Да, може би малко поустарява като дизайн и десент. Не Класси... Нека да наречем Добре, класическа. Добре, нека да наречем класическа или може би инвестиция. Кои са инвестиция. чантите, а, които... Ето една Алма, може би е инвестиция. Някоя друга? Ми може би... Спиди? Да, тя е една от първите чанти, създадени... Да. Съвсем в началото. Mm -hmm. и, и тя може да Нещо, бъде. Нещо, което винаги ще бъде а, да има такива които като транк, като, като куфърче малко прилича. Да, те също, са, те също са характерни с металните обкови на плаглите. Това също е характерно. Нали, Характерният обков за Витон. също би могло да се каже, че е добра инвестиция. Така или иначе, цените никога не падат на Louis Vuitton. В магазините и бутиците на Louis Vuitton никога няма намаления. А, дори и секонд-хенд чанти се продават понякога дори по-скъпо, отколкото mm -hmm. а, чантите в а, бутиците. Те за това се наричат инвестиция. Да, като, защо като, според като тебе часами. това е така? Заради, качеството? Заради историята, качеството също е много високо. Те минават тестове на, на... На, за качество, за издържливост и така нататък, но името, емблемата, бранда вече. Нали? Това, е, това е като един часовник а, Rolex, напре, например, също той им ви като диамант и ти инвестираш в нещо, което не му пада цената. Ако е грижливо пазена и даже гри, си, се, се грижа Даже според мен, чантите на Ловитон няма нужда да бъдат и грижливо пазени. Те са създадени от... Да, дори не и от кожа. Те са, mm -hmm. са създадени от това специално покритие непромокаемо, което Самило Ютон е създал за куфарите, които да. са се тръжкали, носили по параходи, по железници. Да са издържливи. И са издържливи. Mm -hmm. Реално чантите, малките, ръчните чанти са направени от същото това да, обкова, покритие. Да, хастарите, нали... Личи си, когато една вещ е пазена, нали, когато се отнася на Но аз не мисля, че има жена, която не пази подобна скъпа да. Да. а, Имаш ли си любима рекламна кампания на Луиветон? Те са може би пионери в бранд идентификацията със създаването на mm. това лого от сина на Луи А, Така че добре подбират и хората, с които да се рекламират. Имаш ли си любима рекламна кампания? Ми, аз много харесвам Алисия Викандер. Та е красива, нежна жена като статуетка. На мен много ми харесва като актриса. И кампаниите с нея са ми любими. Много нежно, эфирно, красиво, харизма. Да. Има една реклама, с... тя танцува през цялото време, на един бял фон с една чанта танцува и е много, много, много красива, много сладка. Тези са ми любимите. Аз трябва да спомена една, може би не е любима, но емблематична да. за Лувиотон. Първия и последния президент на, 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 на Съветския съюз, Всъщност, Михаил Горбачов в емблематична реклама за Луи в едно английско такси с куфарче, mm -hmm. да, незабравима реклама. Незабравима и запомняща се, да. Аз не знам как, как се е съгласил и как, как са го накарали да се снима. Луи Виттон. няма нужда от повече. Да, да две думи само. Разкажи ми как едно парче кожа, айде в случая е друга mm -hmm. материя при а, тази легендарна модна къща, се превръща в а, чанта. И с много любов. А, парчето кожа се ръчната работа следва така. То, парчето кожа се слага на плота, круи се ръчно, започва нали, събирането на елементите и за една чанта трябвата да часове ръчна работа, защото има процеси на изчакване, да съхне, да нали, кое след кое, коя след коя манипулация се прави и така се превръща с много труд и с много любов и с страст, с страст може би, да. Ти ли правиш дизайна на твоите чанти? Да, аз правя дизайна, аз избирам кожите, избирам структурите на кожите, избирам съчетанието на цветове. Обичам да съчетавам цветове. Обков, елементи, детайли, ярки хастари, които са характерни за плик някои от подобни емблематични чанти, като Louis Vuitton, служат ли за вдъхновение? Или искаш своя идентичност, своя естетика, свой характер? Ами, то... нали, Чантата трябва да... да може да сложиш нещо вътре. Няма как да измислим нещо извърх гениално, но п -п -п моделите на Плик са по-скоро класически, чисти линии и ярки съчетание на цветове и на текстури кожа. Аз съчетавам кожа с косъм, а с ам, класическа кожа, лицева кожа. По-скоро това не е толкова много напудрения модел. По-скоро съчетанието на цветове при мен е по-силно. Каза на модел. Виждали сме много напудрани модели при Лувитон. Да. И даже най-скъпите им чанти всъщност са а, доста напудрани. Като например има една Patchwork чанта, която на мен лично не ми беше, харесва. Преди няколко години имаше такъв, такъв тренд, който аз не обичам да дума тренд, а, с много натрупани неща. О, имаше, вето, високи... Всичките видове, всичките модели чанти да. бяха направени в една и цената й беше космическа стратосферна направо. Най-скъпата обаче чанта на Луи Вютон Е една мъничка, много кокетна, много семпла а, чантичка, направена от една японска дизайнерка. Ще сбъркам името, за това няма да си позволя а, да го кажа, да се опитам да го кажа mm -hmm. в ефир, която обича много точки. Така че и тази чанта беше а, създадена от а, тази, в колаборация с тази дизайнерка. Това е най-най-скъпата чанта на Луи Вютон. Колаборациите са много хубаво нещо. Левитони uh, има много. С да. uh, много дизайнери, с Вивиан uh, Уествуд, mm -hmm. uh, с uh, много. В uh, момента uh, нашумяли дизайнери, но и с много артисти mm -hmm. също така. Ти обичаш ли да правиш колаборации? Uh, бих била отворена към това. До сега не съм правила колаборация. С един uh, бранд за дрехи правихме някакви неща, но колаборация като. Uh, визия на чанта не съм правил до сега с никой. Работиш ти много с кожа, но mm. склонна ли си да експериментираш и с а, други материали? Да, аз а, имахме много запитвания а, за веган кожа, така изкуствената кожа или така наречената веган кожа. А, търсих, правих ресърч, свързвах се с някакви фабрики за, за такава кожа, но според мен или поне аз не можах да намеря такава която да бъде сигурна, че няма... Вие знаете, тя почва да се лющи в един момент, не е издържлива във времето. И според мен това не е добра инвестиция. Една кожена чанта а, може да издържи при добро съхранение и добра грижа за нея. 10-15 години, знаем, класически модели се предават от майка на дъщеря, да, на баба. Със сигурност Луи Витон, нали, е... Винтич Шанел или Винтич Диор е нещо супер ценно да имаш нали, красива, Uh, здрава кожа на чанта, която да може да носи. Ние, както знаем, и модата, и нали, uh, визите се сменят през определено количество години. Цикъл. И се въртят, така че uh, обикновено за внучката чантата е в в тренда. В тренда. <laughs> така че а, бих експериментирала, но за момента не съм намерила нещо по-добро от да, естествената да, кожа. Което да. Може би за лятото, те по-летните, по-круиз модели. Може би обичам съчетанието на кава с кожа, но за сега в плик не съм го правила. Нямам такива модели. Любимата кожа, с която обичаш да работиш? Шегрена е добър и податлив. Сега има един нов вид, така наречено сафияна кожа, която е под подобна обработка на кожата на Войл Витон, която тя е запечатана отгоре и е много дорако устойчива. Не се дере и много издържа в годините. Най-странната поръчка, която си правила за клиент? Ето, Луи е направил чанта специално за Шанел. По ней на поръчка. Ти, за да, кой си правила? Да, много са интересни мъжете. Когато звънят или се свързват с нас мъже, които искат да направят подарък за любимата жена, майка. Но сме, когато персонализираме, защото ни персонализираме чантата с инициали на, на клиента. Това го правят и в Луи Да. А, така, Показват личното отношение и ние към тях, и те един към друг. И а, изписвали сме Love is in the air. Вау! Много романтичен да. но, може. А, Име на дете сме изписвали. Една дама искаше да си носи на так, че името на детето. Всякакви такива готини неща. Но иначе като поръчка някаква извън моделите не, съм. не сме изпълнявали. Следващи тенденции, когато правиш чанти? Или разчиташ изцяло на... Своя собствен моден компас. Ами, както казах, не обичам много така наречения тренд. Може би ще продължа да се придържам към класически линии. Сега някакси ме влекат малки чанти. А, класически линии и пак интересни цветове. И интересен обков. Това също много. Аз обичам да има метал, да има желязо. Комбинация. Красив на обков в чантата какво да очакваме от тебе? Или вече е готово и можем да го вече представим? Вече е замислено. Замислено? Вече е замислено. Аз просто минах на следваща... следваща стъпка и може би на следваща стълба. А, чантите вече се произвеждат в една много професиор... нали, фабрика пълна с професионалисти, които следат качеството. Има много добри технологии, с които работим. И това е, пускам малки серии, лимитирани серии в различни цветове. Може би на пролет нещо ново. Нещо ново, но задължително качество. А, последно, една мисъл за модата, която следваш? Ами, че а, наскоро ми попадна това, че... А, Дизайнерите ни предлагат четири пъти в годината различни тенденции, но стила, всъщност личният стил е това какво ще изберем от тях. А за мен, тренда не е стил. Личният стил е най-важното най за, за себеизразяването на всяка жена. С тези думи и с така стимула да следвате личния си стил, днес приключваме предаването. Надявам се, че историята, която разказахме днес с Владислава Лупов ви е харесала. Повече модни истории в ефира на Code Fashion TV. Очаквайте!